Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Карис Мод Педобеяр. Като за начало имаме момиче с мустак, което се кълчи без да спре. Защо пък не? На всичкото отгоре шапката е по-голяма от главата. Откъде я измислихте тая мода бе хора? Ето че е време малко и аз да побягам. Директно отивам към моето любимо местенце, където мога да си правя и гавър с педото. Оле-ле, това момиче падна обаче. Както виждате, аз все още нямам скинче и приличам на момиче, което ще отива в космоса с ракета на гърба си. What? Как се дяна там бе, приятел? Искам и аз толкова високо. Оу! Този приятел докара педото. Педото включи задна и уби двама, аз обаче го прецаках. И сега тръгвам към другото скришно местенце. Надявам се като за първи рум да успея да оцелея до края. От кога мога да правя така и да гледам през стените? Еха, я да видим тук дали има някой. О да, тук е Стич и онова странно момиче. Ще си купя скин чак когато ми добавят чадълчето обратно. Няма да си дам парите за глупости. На мен ми доскоча да седя на едно място. Ще тръгна да търся мечката. Мецанчо, къде си? Остават 30 секунди, а аз съм видял педото само веднъж. Също остават и 4 живи човека. Дали мога аз да бъда един от оцелелите? Нека видим. Стигаме Санчо да не ме изненада в последният момент. Я, Стич, какво правиш тука, бе? Ти какъвто си син, там не могат да те видят. Еми, поздравления, първият рунд оцеляхме. Абе, тази мечка по-голяма ли е? Аз и съм по-малък. Еха. Ужас, добре. Няма да клякам повече пред нея, защото изглежда грешно. Уоу, имаш червени очи! Хем изглежда сладко, хем изглежда дяволско. А на мен защо очите ми се прозират, лад? Поради някаква причина, камерата ми изрязваше окото. А педото току-що спипа едно мое приятелче. А! Абе, той не скочи ли? Тук са се събрали цялото племе и ако мечката дойде... Тя дойде, обаче не успя да се качи. Та, това тук ще бъде като шведска маса за него. Има както момичета, така и същество от друга вселена. Опала! Един беше спипан, Стич го прескочи, а това момиче си остана тук във въздуха. И погледнете, дори не може да го убие. Айде! Спипаха го! Така е, когато се правите на интересни. Когато момиче е педото, леле мале. Не идва! Мръсна газ назад! Леле, край! Край! Ще успея ли да се измъкна? Недей! Недей! Остави ме да живея! Моля те! О! Добре, че не се качи! Бях тръгнал да я прескачам иначе! Как другите залепват за тавана? Аз не мога, бе! Трябва от някъде лепещо ли да си купя? Не знам, обаче аз умитам от тук. А! Стич, гледайте го къде е застарал! Как да го види човек? Пък и да го види как да го бие, толкова е сладък! Оуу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 уooo Когато си помислих, че го прескочих и в следващия момент изненада! Това беше много подвей. Имаше 9 човека, когато влязоха, в момента са 17. Какво става, пичове? Здрасти, дебелчо. Здрасти, телевизорче. Включи BTV новините малко. Тук сме се събрали хора от различни раси. Като започнем от полухора роботи. След това преминем към вещици. Мъже. Мен. Момиче костенурка. Близначки. Педото е убил само един човек. Това говори колко е слаб. Защото картата е наистина лесна. Минута и 40 секунди остават, аз не съм го видял все още. Нека сляза. Тък му слизам и той идва. Е направо прекрасно, какъв е този моя късмет, не знам. Тръгвам директно да бягам. Тук някой оставя много тънка чертичка, но все пак е забележима. Така. Нека видим дали педото ме е последвал. Ами по всичко личи, че не. Добре, днес не мога да направя една гонка с педото. Или ме убива, или не го виждам. Оу. Това момиче от педото ли бяга? Леле! Той човек ми изкара къла.
Охо, ето го Мецанчо. Добре, ето тук вече може да стане гонката. Здравей, приятелю, той пък си гони другия човек. Искам да гониш мен! Ей! Ела, върни се! Не! Педо си отива! Педо бяга от мен! Идвам за тебе, приятел! Спокойно! Ще те настигна! Не! Чакайте, че за малко да сгафя. Отново! Идвай! Идвай! Ще те преследвам до края на живота ти! Искам да те кусна! Аз те обичам! Любов моя! Ела насам! Не! Не, не мога да го настигна край! Избяга ми! Така, здрасти, Педо! Ооо! Как успях да го прескоча само, леле, мале, не мога да повярвам! Толкова хора загинаха само. Аз в последния момент скочих. Чакайте, трябва да бъда внимателен сега, за да не скочи отново от тук. Но едва ли ще се върне насам веднага? Така, здравей, момиче! Педито! Кадеам! Добре, успях да се измъкна. Чакайте. Тръгвам към другото скривалище. Има ли още живи тук? Има. Добре, бе. Едни минават под земята, други залепват за тавана. Как стават тия работи? О, здравей! Ще танцуваш ли? Отново танци, не успя да се качиш, нуп. О, ето го отново. Идва за втори рунд. А! Този път не го прескочих. Паникьосах се. Така, започвам финалният рунд за този епизод. Това, което искам да направя сега, е да не спирам и да се движа постоянно. Нека видим колко дълго ще успея да оцелея. След доста дълго обикаляне, все още не съм го видял никъде. Когато седя на едно място ми е по-трудно, отколкото когато се движа. Това момиче не играе и скоро ще бъде убито. Минавам насам. Здравейте, приятели, дайте 5 точки, продължавам своят маратон. Няма да спра да бягам. Оле-ле, какво правите тука, бе? Уууу, ей, тука сгафих вече. Тук сгафих много сериозно. Педото май ме видя. Продължавам, не спирам. Каквото и да става. Оле, няма го. Благодаря ти, господи. Скачаме насам. О, не. Този турбалан е умрял. Остават по-малко 2 минути. Справям се чудесно за момента. Искам да го прескоча поне веднъж. Здравейте, момичета и компания. Това момиче все още седи тук. Абе, педото не е минавал майна там. Еха, не мога да повярвам. О, ето го. Тръгвам след него. Не, той ще тръгне след мен. Леле, защо си толкова малко? Прескочих го поне веднъж, супер! Остават 15 секунди и вече съм към края на своя маратон. Живи са само 7 човека и аз ще бъда един от печелившите. 3, 2, 1. Yes! GG! До тук ще приключвам с днешния епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да стушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!